Приказно вълшебство пресъздадоха на сцената малките таланти. С помощта на мултимедия гостите на празника се върнаха назад във времето, за да си припомнят историята на втората във Велико Търново детска градина. Директорката Цена Иванова приветства гостите. Всеки миг от живота е изпълнен с особен смисъл и носи удовлетворение. Когато е живян пълноценно, когато нищо не е пропуснато и не е оставено да се изплъзне незабелязано. Щастието е изкуство. Умението да се живее също е изкуство. Изкуството да бъдеш благодарен за всичко, което ти се случва. Аз съм благодарна, че съм тук днес сред вас, за да отпразнуваме заедно с нашите скъпи деца, с моя забележителен екип на целодневна детска градина Евгения Кисимова, половин вековен юбилей на втората по възраст детска градина в град Велико Търново. Сценария за празника подготви една от учителките в забавачката Савина Попова. Първи пред публиката излязоха най-малките. Всяка от групите в детската градина носи името на любим герой и пресъздаде сцена от приказката на своя патрон. Дългогодишни учителки и директорки уважиха празника на детската градина. Дойдоха и много спомоществователи, родители и приятели на забавачката. Приветствие от името на общината поднесе директорът на дирекция образование Пенка Игнатова. Честит 50 годишен юбилей! Мили деца, от името на кмета на община Велико Търново господин Даниел Панов, лично от мое име, благодаря ви, че в годината, когато се честват 130 години предучилищно образование, в навечерието на най-българския празник 24 май, вие ни направихте съпричастни, вие ни доставихте удоволствието с вашия невероятен спектакъл "Приказен свят".